Здравейте, потребители на YouTube! Днес имаме една много добра новина, която мога да, ако ви хареса. Това е, тук вече ще направя интро на всеки, който играчка иска. Това означава, че трябва да събера много лайкове и трябва да ми коментирате в приятели и нещо такова. Като после аз самия ще ми направя интрото, което ви искате и нито аз губа, нито вие губите. Аз почекам. Ето музиката. Много яка. Large Blue Blast combination. Hope. What's this? Stereo. Under. Close. Ето, тук има много After Effects. Трябва да го направите много добре. Трябва да има при всичко. The Quick Brown Fox Day. The Quick Brown of Joseph Day. Нещо такова. Ето, отгоре самата папка. Така е. Font. The Quick. Така. Render. Replace. Така. Нека да видим. Послушай. No! Ау! Перфектен клип. Хора! И тези интрото, които ще ви дам, са моите дома. Супер! И финал! Може да го сложите навсякъде, където искате и на кура мозък. Извинете. Друго интро. Много сма се изкефих. Но тук без музика, музиката ще добавим, каквато вие музика давате. Така, и това. И здравейте, потребители на YouTube, ако трябва да чакате около 2-3 секунди. И последното. Той. Чакай сега. Но къде е другото? Не знам. Някъде тук го оставих. И така другото няма да го давам, защото не мога да намеря. Така следващото интро вече няма да го давам, защото аз си го изпълням с всички клипове. И така, потребители на YouTube, ако ви харесва днешния клип, дайте лайк, subscribe и натам вече не знам, не го помня. И до нови срещи!